Prendi il cupo di grano. Никой още не е от това. Можно правильно. Thank you.
Нали, в мене бахте тъпото. Окей, къде стримваш? В YouTube. Те остане в Twitch, че. Ти за какво не мога миниш? Дил демичето е вихко. Не съм се опитвал да го мина. Вуй, ти си само 20-та. Ооо, по-наблица ми си. Аз вече не играя, ако не се забелязвам. Що? Защото ми се цъка CS. Защото се цъка CS. Да? Що не стрелиш CS на компа? Или там, който имаш лартал? Защото е бавен като бавно развиш човек. Е, дай бокс. Аз имам да елиминейтна с снайпер. Е, човек, брат ми отки на тетрадката. Та госпожата ще мръм като математика. Маешко, ай че вече не ми се стримва, ай бух.